Здравейте, приятели! Ето една практика, която ще ви помогне в изучаването на урока да обичам себе си. Да обичаш себе си означава да вярваш в себе си, да вярваш, че имаш дарби, таланти и знания, чрез които можеш да постигнеш всичко, което желаеш и да действаш смело. Да обичаш себе си означава да не си поставяш сам блокажи, да не се ограничаваш поради страх или съмнения, да се обгрижваш с любов и внимание и да се предпазваш от негативното влияние. Да обичаш себе си означава да се приемаш такъв, какъвто си и осъзнато да вървиш към себеусъвършенстване. И така, ето самата практика. Винаги, когато минавате покрай огледалото във вас, спрете за минута. Погледнете се в очите, но не се фокусирайте върху бръчките, пъпките, косата или килограмите. Погледнете в сърцето си, в душата си и кажете: обичам те, ти си прекрасна. Заедно вървим напред и нагоре и успяваме. Благодаря ти. Правете го всеки ден, при всяка възможност. Не търсете кусури, вижте своята уникалност. Успех!